Въпреки издадената в последния момент заповед на кмета на София за прекратяване на шествието Безсмъртен полк, то все пак се проведе. Участниците в него извървяха маршрута от храм паметника Александър Невски до паметника на Съветската армия. Маршируващите носеха български и руски знамена, както и флага на СССР. Пред монумента в Княжеската градина ги очакваше кордон полиция, тъй като по същото време там се провеждаше инициативата «Искаме български паметник». И десетки други хора пък бяха излезли да протестират срещу руската агресия. Посланичката на Русия в България, Елеонора Митрофанова, изнесе реч пред дошлите да празнуват Деня на победата. По-рано днес кметицата на София и Йорданка Фандъкова забрани провеждането на шествието Безсмъртен полк. Съгласно разпоредбите на закона за събранията, митингите и манифестациите, при прекратяване на мероприятието участниците са длъжни да се разотидат, а полицията да предприеме необходимите действия за непровеждане на шествието, се казва в съобщението на Столична община. Маршируващите обаче не спазиха тази забрана. Миналата година традицията бе отменена в много държави заради войната в Украйна, но у нас тя се проведе. Група млади патриоти се събраха пред паметника на Съветската армия в Княжеската градина в София с искане монументът да бъде демонтиран и преместен в музей, а на негово място да бъде вдигнат български паметник. София е български град. Във всяка една друга европейска столица около нас, румънската, гръцката, сръбската, дори северно-македонската, има паметник на някой, който казва, това е нашия владетел. Или голям духовник. Къде е големия български паметник? Най-високият български паметник в София е паметника Левски. Той е по-нисък от руски паметник и много по-нисък от паметника на Съветската армия. Това е най-централната част на София и тук преди да се издигне този паметник на окупатора на Съветския съюз, тук е било княжеската градина на княжество и на царство България. По-късно това е най-централното място в София, столицата на България и тук трябва да има красив български паметник. Вече въпрос на национален консенсус е и на решение на нашия народ и на нашето общество, на коя наша личност да бъде. Този паметник няма място тук, защото това е символ на политическото безгръбначие на българските комунисти, които искали по този начин някой да забрави в Москва, че са били изключително жалки и немощни в така наречената антифашистска борба. Срамно в центъра на София най-високият паметник да е чужд паметник, при това не какъв да е чужд, а на една окупационна армия. На армия, която ни обявила война непровокирано, окупирала ни или наложила един 45 годишен сатрапски режим, пълен с убийства, репресии и връщането на България много назад по пътя на цивилизацията. Инициаторите припомнят, че в нашите съседни държави комунистическите паметници отдавна са демонтирани, а на тяхно място са поставени национални такива. И поискаха решенията на Столичния общински съвет за демонтаж на този монумент да бъдат изпълнени в най-кратки срокове. Еврокомисарът по иновациите Мария Габриел, която е няколко мандата евродепутат, е кандидатът на ГЕРБ за премиер, съобщава агенция ПИК, позовавайки се на вътрешна информация от партията. Очаква се Бойко Борисов да съобщи официално името в сряда в парламента. Посочването именно на Габриел е подадена ръка към ППДБ, които много държат на иновациите. Затова нашия премиер ще е човек, който може да изведе икономиката, индустрията, модернизацията в посока, в която всички ние очакваме. На колегите от ПП и ДБ, ако правиме с тях, дали са политици, експерти, това се договаря. Не ни интересуват нито квоти, нито места, за който и да е от нас. Но то трябва да бъде подкрепено публично от двете партии. Не може нито само на едната, нито само на другата. Ако това не се случи, разчитаме на останалите партии да подадат по същия начин и да споделят тази отговорност. Повтарям, нямаме изискване към личностите в този кабинет, дали са партийни, дали са експерти,
Важното, което ще приемаме, е дали си разбират от работата, дали могат за кратко време да свършат важните неща. И върху това мисля, че може дори с колегите от ПП и ДБ да постигнем в последствие и конституционно мнозинство, защото видно е, че това трябва да се случи и то много бързо. Според думите на Борисов, ГЕРБ ще предложат само името за премиера, след това политическите сили, които ще подкрепят правителството, ще дават свои кандидатури за определени министри. Така ще се получи експертно-политически кабинет с програма на желаящите. Очаква се така съставеното правителство да управлява минимум 6 месеца, макар и официално такъв срок да не е посочен от ГЕРБ. Президентът на България Румен Радев реши да връчи първия мандат за съставяне на правителство на ГЕРБ на 15 май понеделник. Така държавният глава неофициално дава още една седмица за преговори между политическите сили. Логично е да се направят всички опити за сформиране с първи мандат, защото тогава се полага наистина да бъде съставен на правителство. Тогава и вероятността според мен е най-голяма. За експертни кабинет големият въпрос е кой ще застане с политическа отговорност за този кабинет и как тя ще бъде разпределена. Това е явно, което партиите в момента трудно могат да решат. Очевидно, с късното даване на мандата на първата сила, Радев се опитва да улесни работата на парламентаристите по приемането на бюджета за годината, както и по-важни и неотложни закони, които трябва да приемем, за да избегнем глоби и съдебни дела от Европейския съюз. 22% от чуждестранните студенти в България са от Гърция. На второ място са студентите от Обединеното кралство, искащи да се дипломират у нас, следвани от тези от Германия. Това показват последните данни на Националния статистически институт за образованието в България през учебната 2022-2023 година. Броят на чуждестранните студенти в страната ни се покачва от няколко години насам, като тази година остава почти непроменен спрямо миналата. Ако през 2021-2022 година те са били 17 616, през настоящата академична година броят им е 17 593 души. Студентите чужденци у нас избират да учат специалности предимно в областта на здравеопазването, като над 62% от тях се обучават в тази област, а близо 49% от всички изучават специалност медицина. За сметка на чуждестранните, българските студенти намаляват, показват още данните на НСИ. През 2022-2023 година студентите в България, записани в четирите образователно-квалификационни степени – професионален бакалавър, бакалавър, магистър и доктор, са 221 300, като в сравнение с предходната учебна година броят им намалява с цели 5700 или с 2,5%. Само за степен бакалавър и магистър в университетите и специализираните висши училища се обучават общо 208 000 души. В частни учебни институции са записани 25 400 или 12,2% от студентите. Преподавателите във вузовете ни са 20 300 души, от които жените са 51,5%. На основна работа са 12 800 или 63%, показват още данните на Националния статистически институт. През 2022 година в българските университети са се дипломирали 45 900 души, от които придобилите степен бакалавър са 23 300, а степен магистър 22 600. Най-много студенти се дипломират в областите бизнес и администрация – 22%, образование – 16%, здравеопазване – близо 10%, науки за обществото и човешкото поведение – близо 10%, както и технически науки и технически професии – с 9%. Може ли тортите и сладкишите да бъдат здравословни? Отговор на този въпрос ни дава виртуозът в захарното изкуство Златина Луис, която бе специален гост на тази годишния празник на град Камено. Най-новите тенденции при сега, най-новите съвременни тенденции са да се използват колкото може по-здравословни продукти, натурални. Има даже и сурови торти, захарта може да се замени с или посладители, или натурални продукти, да се използват примерно мед, или кленов сироп, или кокосова захар, които са доста така по-здравословни.
Както може да се използват и натурални продукти, като тиква, моркови, има и сурови торти. Така че винаги може да се направи една здравословна торта. Това са най-новите съвременни тенденции, защото както почти във всички храни, които не са, в които е вложен някакъв процес на обработка, има добавена захар. И това се е съвременен проблем на хората. Здравословен проблем. Златина Люис е родом от Бургас, но от години живее в Южен Уелс. Именно оттам произлиза захарното изкуство, като захарните декорации се зараждат в кралския двор. Свързано естествено с кралския двор. Днес има и повод, нали, не съм видяла все още каква е новата кралска торта, но идва от кралския двор. Захарните декорации започват с Royal Icing и се правят торти с невероятни декорации, всичко е ръчна изработка. След това се започне да правят цветя от захар. И съвременното захарно изкуство е много по-различно от това, което е било на времето. Нали? Има много архитектурни тенденции, също така моделиране, човешки фигури. Декорацията на тортите се прави от ядливи материали, но по-скоро е предназначена само за украса на сладкарските изделия. Тя е като панделката на подаръка, уточнява майсторката на сладкарското изкуство. Ръста на издадените разрешителни за строеж във Варна отчита националната статистика за първото тримесечие на годината. Спрямо предходното увеличението е с близо 36%, а спрямо същият период на 2022 с близо 4%. За първите три месеца местните администрации в област Варна са издали разрешителни за строеж на 198 жилищни сгради с 694 жилища в тях и над 90 000 квадратни метра разгърната застроена площ. По издадени разрешителни за строеж на нови жилищни сгради, област Варна е на четвърто място в страната. Първа е област Пловдив с издадени 264 разрешителни, София столица 242, град София с 224. Най-много жилища предстои да бъдат започнати в областите София, Бургас, Пловдив и Варна. През първото тримесечие в област Варна е започнал строежът на 149 жилищни сгради с 1000 жилища в тях и с 106150 квадратни метра разгърната застроена площ и на 34 други сгради. Варна е на трето място в страната, преди нея с областите Пловдив, 239 жилищни и 77 други сгради, София столица с 198 жилищни и 18 други сгради. Намерено е решение на един от най-съществените проблеми, които създаваха опасност за забавяне на цялостният ремонт на сцена филиал на Варненският драматичен театър, обявиха от общинската администрация. Плановете за обновяването на сградата и оборудването включват монтирането и на въртяща се сцена, но квалифицираните специалисти, които могат успешно да извършат необходимите монтажи, са много малко. От администрацията обаче посочиха, че това затруднение вече е преодоляно и въпросът скоро ще бъде решен. Въртящата сцена е нещо изключително специфично и в България са броят на пръсти специалистите, които могат да направят това. Търсим решение, т.е. почти сме го намерили решението, вече сме на финала. В смисъл, българска ли ще е фирма? Да, да. Ще намерим такава фирма? То фирма не е просто специалисти, които да дойдат от страна на изпълнителя и да се наемат да го направят. Ремонтът се извършва съобразно заложените срокове, посочих още от общинската администрация. Вече са извършени всички демонтажни дейности, подменена е и ВИК инсталацията. В момента се извършва ново окабеляване и се поставя вътрешна изолация. В близките дни се очаква да бъде доставено специализираното оборудване. От ръководството на драматичния театър коментираха, че въртящата се сцена е изключително важен елемент за новия облик на филиала. Най-голямо значение е долната и горна механизация. Това е най-специфичното производство, което е и, така ако може да се каже, до този момент лекия препани камък
въртящата се сцена, това е долната механизация, но тя върви задължително с адекватна горна механизация, която осигурява художествено осветление, озвучаване и всички други атрибути, които са неизменна част от една професионална, театрална и музикална сцена. Освен нова въртяща се сцена, е предвидено цялостно обновяване и на оркестрината. Ще бъде изградена и нова пристройка, в която ще има репетиционни зали и съблекални. Ремонтът на сцена-филиал на Варненският драматичен театър трябва да завърши до края на тази година.